Здравейте! Вие отново сте в каналът на Йога Латес Ателие и днес заедно с вас ще направим пилатес за цялото тяло, като тренировката ще бъде подходяща за средно напреднали и напреднали. Ако прецените, че някои от движенията, които показвам, не е подходящо за вас, може да го пропуснете или да го промените така, че да отговаря на вашето ниво. Надявам се да се насладите на следващата тренировка и ви пожелавам да се движите с удоволствие. Здравейте! Аз съм Ели от Йога Латес Ателие и днес с вас ще направим една тренировка по пилатес за цялото тяло. Намирам се на красивия плаж на Лозенец. Зад гърба ми е Черно море през месец юни. Много хубав залез ще посрещнем заедно. Надявам се да останете с мен до края. Може да останете седнали с кръстосани крака. Хубаво издължаваме гръбнака. Изтегляме от короната на главата нагоре. Прибираме леко плаващи ребра навътре корема. Прибираме опашката напред. Отпускаме ръцете на колената и раздвижваме първо бавно в кръгове. Докато движим раменете, насочваме вниманието към дишането и с всяко вдишване разширяваме гръдния кош, издължаваме хубаво гръбнака. С всяко издишване прибираме корема навътре към центъра. Вдишваме хубаво, издължаваме. Забавяме малко завъртанията с раменете. И издишваме, отпускаме. Отпуснете рамената назад и надолу и изтеглете ръцете нагоре, през страни. Вдишваме, хубаво издължаваме. Нагоре, нагоре ръцете, гръбнака. И за следващото издишване към дясната страна изтегляме, без да повдигаме левия таз. Вдишваме, отново издължаваме към центъра и издишваме, отпускаме ръце надолу. Още веднъж дишваме, изтегляме ръце нагоре, през страни. И издишваме хубаво към лява страна. Връщаме обратно към центъра, вдишваме още веднъж нагоре, през средата и издишваме и отпускаме надолу. Оставаме ръцете долу, лява ръка протягаме и изтегляме хубаво към дясна страна, протегнете хубаво. Изтеглете колкото можете лявата половина на тялото, връщаме обратно, вдишваме и отново. Само че към другата страна изтегляме с ръката над главата, протягаме я. Издължаваме отново гръбнака, вдишваме и със следващото издишване към дясна страна. Завъртаме гръдния кош, поглеждаме назад, зад дясно рамо. И връщаме към центъра, вдишваме отново със следващото издишване към лява страна. Завъртаме гръдния кош и поглеждаме зад ляво рамо. Връщаме обратно и поставяме краката пред тялото. Заставаме с краката в предния край на постелката, поставяме ръцете зад бедрата и краката са малко по-широки, стъпалата, така че да имаме място, за да гмурнем тялото напред и нагоре при вдишване. И при издишване връщаме назад, пак с лека вълничка, изтегляме гръбнака. Вдишваме отново, гмурваме напред и нагоре, изтегляме от короната на главата и издишваме по обратния път назад, издължаваме задната страна на гръбнака. Още два пъти. С тези движения нежно раздвижваме гръбнака и леко по лека загряваме коремните мускули. Още веднъж последно издишваме назад. И отново се връщаме изправени. Ръцете издължаваме напред и се подготвяме бавно да легнем назад по гръб. Отпускаме гръбчето на постелката, отпускаме главата, отпускаме ръцете на постелката и прибираме петите малко по-близо до таза. Започваме да повдигаме опашката. От опашката повдигаме таза и прешлен по прешлен и гръбнака. Отново връщаме прешлен по прешлен надолу. Вдишваме и с издишването изтегляме нагоре. С артикулация повдигаме таза и гръбнака
към раменен мост. И връщаме обратно. Отново с тези движения загряваме гръбнака, раздвижваме го, разтягаме нежно и издишваме бавно, прешлен по прешлен надолу. Последен път вдигаме с артикулация. Хубаво избутваме с опашката нагоре, с стъпалата притискаме надолу и връщаме обратно. Сега без артикулация повдигаме нагоре хубаво таза и гръбнака и отпускаме, като само докосваме постелката, без да отпускаме да натежи тялото. При всяко повдигане издишваме, избутваме хубаво с седалищни мускули нагоре, а притискаме стъпалата надолу. Още 3 пъти. Вдишваме долу и издишваме горе. 2. И последно повдигаме хубаво таза нагоре. Започваме да движим ръцете назад с дишване, връщаме напред и издишваме. Държим таза нагоре, гледаме двете половини на таза да са на еднаква височина и през цялото време работят седалищни мускули. Усетете как стъпалата са заземени, цялото стъпало е плътно притиснато към пода. Още веднъж последно. Вдишваме назад ръце, издишваме, връщаме ги напред и нагоре ги оставаме, дланите насочваме една към друга и започваме с леки пулсиращи движения да движим таза. За още 10, 9, 8, хубаво нагоре, още 5, 4, 3, 2, 1. Оставаме с ръцете нагоре или ако усещате, че нямате стабилна опора, може да ги върнете обратно на постелката. Повдигаме петата на левия крак и връщаме надолу. Повдигаме дясна пета и връщаме надолу. Лява пета нагоре и дясна. И продължаваме така да редуваме. Наблюдаваме таза да остане стабилен. Рамената са хубаво притиснати надолу. Гръбнака издължен. Още веднъж повдигаме лява пета, задържаме и започваме да движим таза надолу. И нагоре, вдишваме надолу, изтишваме, повдигаме. Още 4. Сега усещаме малко повече дясната половина активна. Дясното стъпало хубаво заземено. Последни 2 повторения. И на едно задържаме нагоре, пускаме лява пета надолу, дясна пета повдигаме нагоре. И продължаваме със същите движения. Надолу и нагоре движим таза. С всяко издишване повдигаме. Лявата половина сега усещаме малко по-активна. Още 3, 2 и последно задържаме таза нагоре и редуваме. Повдигаме лява, повдигаме дясна. Лява и дясна. Задържаме таза в една позиция. Още 3, 2 и последно задържаме лява пета нагоре и пулсираме нагоре. За още 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и дясна горе, пулсираме. Още 6, 5, 4, 3, 2 и 1. Върнете обратно и дясна пета долу и отпускаме бавно гръбнака, прешлен по прешлен. И се подготвяме за следващото движение. Ръцете остават нагоре, вдишваме и със следващото издишване изтегляме ръце напред с длани надолу. И поглеждаме хубаво напред към пубисна кост. Наблюдаваме таза да остане в неутрална позиция. Връщаме обратно назад. Ръцете протягаме този път назад, без да повдигаме плаващи ребра. Издишваме отново, повдигаме. Така че да не накланяме таза. Още 2 пъти. И още веднъж. Издишваме, повдигаме. Сега престрани, отпускаме пак гръбнака, престрани ръцете назад и повдигаме пак с ръце нагоре и напред. Вдишваме, престрани ръце, издишваме, повдигаме. Още 2 пъти. И последно. И сега в обратна посока завъртаме кръгове с ръцете, отпускаме назад, ръцете също, престрани, връщаме ръце напред. Вдишваме, отпускаме назад и издишваме, повдигаме. Корема е навътрено, гледаме таза да не се накланя.
последен път. И задържаме ръцете напред. Повдигаме десен крак, повдигаме и ляв в масичка. Задържаме и двата крака хубаво повдигнати. И започваме да движим един по един краката. Десен и ляв, десен. Тапваме, ляв, тапваме. Отново наблюдаваме таза да остане стабилен. И ще включим и ръцете. Когато десния отива надолу, лява ръка отива назад. И след това разменяме. Движим едноименните крайници в една и съща посока. Още 4. Държим корема навътре, погледа напред. Още 2. И последно. Връщаме обратно ръцете напред, краката в масичка. И сега двата крака тапваме заедно. Внимаваме, държим корема прибран навътре и таза в неутрална позиция. Още 3 пъти. Изтишваме, докосваме пода с пръсти. И последно. И сега включваме и ръцете. Повдигаме и отпускаме. Ако има напрежение във врата, може да отпуснете и главата. Издишваме при тапването. Вдишваме, връщаме колена към гърди. Още 2. И последно. И сега отново докосваме с пръсти пода, но този път отпускаме главата, ръце назад и издишваме, завъртаме ръце през страни. Връщаме ги отново покрай таза. Краката остават плътно събрани. Още веднъж. И в обратна посока завъртаме ръце. Докосваме пода. Връщаме обратно. Още 3. Изтишваме, повдигаме хубаво. Chest lift 2. И последно. Може да прегърнете колене към гърди. Отпуснете главата. И ще направим кратка почивка тук. Дишваме, издишваме дълбоко. И отново поставяме стъпалата долу. Отново леко разтваряме разкрача, така че петите да са пред седалищни кости. Поставяме ръцете зад тила. И отново хубаво издължаваме гръбнака, таза в неутрална позиция. Започваме да повдигаме горна част на тялото. При издишване вдишваме и връщаме обратно назад. Опитваме всяко повдигане да правим от корема, като за целта отпускаме главата хубаво към ръцете да натежи. При всяко повдигане натискайте гръдна кост надолу, притискайте към земята. Още веднъж повдигаме и десен крак, коляно към гърди. Връщаме обратно назад. С следващото издишване повдигаме и ляв крак. И отново десен. И ляв. Редуваме. Още веднъж десен крак повдигаме. Задържаме така. Хващаме коляно към гърди и издължаваме левия крак хубаво напред. Погледа е към пръстите на левия крак. Започваме да редуваме. Хващаме ляво коляно, сега дясно. Дишваме, разменяме и издишваме. Още 4, 3, 2 и последно. Отново десен крак прегръщаме към гърдите, хващаме за глезена и изтегляме нагоре. Задържаме малко така и с леки пружиниращи движения притегляме крака към гърдите. Разменяме сега ляв. 2 пъти притегляме с пулсиращи движения десен. И издишваме 2 пъти с ляв. Вдишваме, разменяме и издишваме на 2 пъти. Още 3, 2 и 1. И отново десен крак. Взимаме в ръцете, отпускаме главата назад. Отпуснете и левия крак. Оставаме още малко така, да разтегнем десния. Колкото можете по-нагоре го хванете. Притеглете го към тялото. Отпускаме за малко така. Успокояваме дишането. И отново свиваме дясно коляно. Връщаме десен крак.
свит с стъпалото долу. Ляв крак по същия начин. Поставяме отново ръце зад тила. И отново започваме да повдигаме chest lift при всяко издишване. Вдишваме, отпускаме назад, издишваме, повдигаме от корема и започваме да повдигаме и краката, ляво коляно към чело. Вдишваме, връщаме назад и при издишването повдигаме десен крак. Опитайте отново да наблюдавате таза, да остане в неутрална позиция. Не го накланяйте към постелката. Още веднъж десен крак и ще завършим с ляв крак вдигнат. Хващаме го с двете ръце и притегляме хубаво коляно към гърди десния, издължаваме напред. Погледа отново е фокусиран към него. И отново разменяме с две пулсиращи движения. И издишваме едно, две. Вдишваме докато разменяме, издишваме на два пъти. И хубаво притегляме коляно към гърди. Още 4, 3, 2 и последно. И отново хващаме ляв крак към гърдите. Десен задържаме напред. Хващаме за глезен или докъдето можем по-нагоре. И изтегляме, издължаваме кръка хубаво нагоре. Десен още малко издължете напред. И отново с две пулсиращи движения свиваме леко страни лакти и придърпваме кръка към гърдите. Вдишваме при размяната, издишваме на два тласъка. Изпънете колкото можете колене. Още 4, 3, 2 и последно. Ляв крак повдигаме нагоре и отпускаме назад главата. Ръцете остават нагоре. Издължаваме краката колкото можем. Вдишваме и със следващото издишване повдигаме. Опитваме да стигнем пръстите на краката. Хубаво от корема. Връщаме назад и отново повдигаме с издишване. Още 4 пъти. 3, 2 и последно. Отново хващаме левия крак, десни, отпускаме надолу. Отпускаме и главата, раменете. Оставаме още малко така, за да разтегнем левия крак. Опитайте да изпънете коляното. Връщате леко таза към неутрална позиция. Ако можем, притеглим още малко крака към тялото. И отново успокояваме дишането, пулса. И свиваме отново левия крак, десен също. Повдигаме леко подбедрици, хващаме зад бедрата краката и бавно повдигаме главата и все едно имаме тежки обувки на краката. Изтегляме напред, за да се изправим. И стъпваме с краката долу. Поставяме сега ръцете на лакти, така че лактите горе-долу да се падат под раменете. И повдигаме леко кръста нагоре, да не е отпуснат да виси надолу, рамената също да не са пасивни. Повдигаме леко кръста нагоре, издължаваме хубаво гръбнака и повдигаме един по един краката отново към масичка. Отново ще работим с центъра, държим рамената далече от ушите и погледа напред. От тук започваме да движим краката в тапчета, десен и ляв, редуваме, като дишаме равномерно. Още 4, 3, 2, 1. Задържаме ги и издължаваме десен крак нагоре, ляв напред. И започваме с ножици. Редуваме отново, наблюдаваме да не отпускаме кръста надолу. Рамената държим активни. Още 4, 3, 2 и 1. Свиваме колена, притискаме краката един към друг и започваме да ги движим към страните. Към дясна страна повдигаме левия таз, връщаме към центъра и към лява страна.
Повдигаме десния таз, когато краката са към лявата страна. Вдишваме настрани, издишваме към центъра. Сега задържаме краката към дясна страна и издължаваме само ляв крак. Връщаме обратно и център. Наляво издължаваме десен, връщаме го център. Отново ляв крак и наляво десен. Отново към дясна страна издължаваме ляв крак, задържаме и ляв крак връщаме към лявата страна. От тук десен, издължаваме десен, свиваме ляв и десен крак връщаме към дясната страна. И отново ляв към десен, издължаваме, свиваме десен, ляв изтегляме наляво, десния също и разменяме, десен изтегляме надясно и левия. Още веднъж, ляв към лявата страна, тук малко координация, разменяме и надясно. И този път и двата крака издължаваме, събираме ги плътно и започваме да ги движим към едната страна и към другата. Като ги държим плътно, притиснати един към друг и повдигаме таза. И задържаме към центъра и започваме да ги движим надолу и нагоре. Издишваме при движението надолу и тук корема малко повече. Активираме, вдишваме нагоре. Хубаво издължавайте от пръстите на краката. Задържаме напред, малко по-надолу краката, прибираме петина вътре в буквата V и свиваме с контршпиц ходилата. Изтегляме напред в шпиц. И отново свиваме колена към рамена, контршпиц, издишваме напред. При всяко издължаване активираме корема. Още 3. Слънцето лека по лека започва да се скрива. И пред мен се разкрива невероятна гледка. Задържаме напред и крис-кросваме за още 10, 9, ниско долу, колкото имате възможност. Още 5, 4, 3, 2 и 1. Свиваме колена, стъпваме долу и внимателно се изправяме. Кръстосваме краката и разтягаме напред. От тук лягаме на дясната страна. Поставяме дясна ръка, така че лакътът да е горе-долу под рамото и левия крак свит в коляно. Десния повдигаме нагоре. Дясна ръка може да поставим зад тила или пред лява ръка да поставим зад тила или пред тялото. Започваме да движим само левия крак нагоре и надолу. Вдишваме надолу, издишваме, повдигаме нагоре. Още 4, 3, 2 и 1. Задържаме крака горе и започваме да движим коляно към гърди и пета назад към седалище. Вдишваме с коляно към гърди, издишваме с петата към седалището. И след малко ще включим и горната част. Може вече да поставите лява ръка зад тила още 2 пъти. И последно, продължаваме с движенията на крака, като когато коляното отива към гърдите, лакъта също насочваме към коляното. И издишваме. Вдишваме сега назад крака и издишваме с лакът към коляно. Още 3. Припираме хубаво навътре корема. 2. И последно. И издължаваме ляв крак, хубаво, лява ръка също изтегляме в противоположна посока. Хубаво издължаваме цялата лява страна и започваме да движим само левия крак надолу и колкото можем нагоре. Направете и главата в една линия с гръбнака. Повдигаме още нагоре. Още 3, 2, задържаме крака нагоре и леко назад изтегляме и ръката и крака, правим лека извивка и на гръбнака и след това напред събираме към центъра, пред погледа ни. И издишваме. Вдишваме и отваряме хубаво назад и издишваме напред. Още 3,
2 и последно. И връщаме обратно крака. Поставяме го надолу. Изправяме се. Оставаме в русалка. И хубаво разтягаме, като протягаме дясна ръка наляво над главата. Може да отпуснете леко левия лакът надолу. Заставаме с двете длани на постелката, завъртаме се така, че колената да са на постелката и отново левия крак повдигаме нагоре, като държим ходилото отпуснато, движим коляното надолу към постелката и стъпалото повдигаме нагоре към тавана. През всяко издишване или към небето, както е в моя случай. Ако сте на открито, издишваме нагоре. Вдишваме надолу, наблюдаваме таза да е отново стабилен. Още 2 пъти. И последно задържаме нагоре и изтегляме крака назад, издължаваме в шпиц. В контрашпиц свиваме коляното и изтегляме назад отново и свиваме от коляно. Още 2 пъти. Последно. Задържаме в шпиц крака и започваме да го движим надолу и нагоре. Още 3. Хубаво изтеглете назад крака. 2 и 1. Задържаме крака високо и пружинираме за 8, 7. Още по-високо. Опашката държим надолу. 3, 2 и 1. Свиваме обратно. Ляв крак. И изтегляме назад таза. И леко към лявата страна. Отпускаме таза. Лява ръка надясно. Погледа между двете ръце надолу. Успокояваме отново дишането и връщаме обратно. Коленна опора. Сега лягаме на лявата страна. Поставяме отново ляв лакът под рамо, краката свити в колена, повдигаме левия крак, десния крак и започваме да го движим. Първо напред и назад, коляно към гърди и назад. Дишваме с коляно към гърди, издишваме назад. Показвам огледално, затова малко се бъркам с посоките. Тук отново дясна ръка може зад тила да отиде. Още 2 пъти. И последно. И понеже размених и упражненията, сега ще направим повдигането на крака. И след това пак ще се върнем към предното движение. Вдишваме надолу, отпускаме, повдигаме с издишване нагоре. Десен крак. Наблюдаваме таза да не се завърта. Още 3, 2, 1. Задържаме нагоре крака и отново движим коляно към гърди, но този път движим и десния лакът към коляното и след това отново връщаме обратно към изходна позиция. Тоест тук имаме и леко свиване от корема при издишването. Вдишваме с коляно назад. Още 3, 2 и последно. И издължаваме десен крак, издължаваме и ръката, хубаво изтегляме в противоположни посоки, главата леко изравняваме с гръбнака и започваме да движим само десния крак. Горе, с всяко издишване, хубаво стегнете крака, така че да усетите работата на мускулите малко по-добре. Още малко нагоре, още 3, 2, 1. Задържаме крака горе и тук правим лека екстензия на гръбнака, ръцете, ръката и крака назад. Вдишваме и с издишване ги срещаме отпред. И отново прибираме корема леко. Хубаво отваряме при вдишване. Още 2 пъти. И последно. И връщаме обратно крака надолу. Заставаме пак в русалка. И този път към другата страна. Разтягаме. Лява ръка протягаме над главата и надясно. Десния лакът притиснете надолу. И връщаме обратно. Двете длани на постелката. Завъртаме се така, че
да сме отново в колянна опора и десния крак повдигаме и движим коляно надолу и нагоре отново. Погледа е надолу, малко по-напред от пръстите на ръцете, врата е издължен. Ходилото все още е отпуснато. И при всяко избутване нагоре стабилизираме таза. От тук задържаме коляно нагоре, изтегляме назад, хубаво в шпиц и свиваме от коляно в контршпиц, без да движим от тазобедрена. Вдишваме, изтегляме, издишваме, свиваме. Още 2. И на едно задържаме крака издължен, движим го надолу и нагоре. Още 3, 2 и 1. Задържаме крака нагоре и тук пружинираме, като държим стегнат крака. Още 3, 2, 1 и връщаме обратно и десния крак до левия. Оставаме на 4 крака. Повдигаме отново левия крак, издължаваме го хубаво назад. И тук ще започнем да движим от лакти. Свиваме лактите, приближаваме главата към земята и издължаваме. Левия крак остава изпънат назад, хубаво протегнат, а лактите свиваме плътно в страни на корпуса. Още 2 пъти. И последно свиваме леко лактите до средата и започваме да пружинираме отново с ляв крак. Още 6, 5, 4, 3, 2, 1. Издължаваме ръцете, стъпваме долу с левия крак и движим пета назад, за да разтегнем хубаво прасеца. Връщаме отново ляв крак, десния, издължаваме назад. Повдигаме го хубаво нагоре, стегляме го. Все едно опитваме да го допрем до стената зад нас. И отново свиваме лакти и издължаваме. Вдишваме, свиваме и издишваме, издължаваме. Още 3, 2 и 1. Отново ставаме до средата. Десен крак пружинираме нагоре. Хубаво изпънат. Още 6, 5, 4, 3, 2 и 1. Издължаваме и десния крак пускаме надолу. Изтегляме петата назад, разтягаме прасеца. Връщаме леко напред, дясна пета, издължаваме и ляв крак и заставаме в планк. От планк преминаваме с издишване към куче, гледащо надолу. Леко приближаваме пръстите напред. Разтягаме гръбнака. И връщаме отново в планк. Повдигаме отново ляв крак нагоре. Хубаво го изтегляме и с следващите издишвания ляв коляно свиваме към десен лакът, към ляв лакът и отново изтегляме назад. Вдишваме, издишваме към едната страна, към другата. И вдишваме назад. Още 3 пъти. И 2. И последно издишваме, издишваме. Връщаме обратно и разменяме краката. Първо ще направим едно куче, гледащо надолу. Връщаме обратно в планк. Повдигаме десен крак. Хубаво го издължаваме с дишване и с издишване към ляв лак. Към десен лак. И вдишваме назад. Издишваме на 2 пъти. Още 3. 2. И последно връщаме обратно крака. Куче, гледащо надолу. И пускаме отново таза надолу в планк. И започваме с планински катерач. Свиваме ляв, свиваме десен. И държим таза стабилен, без да го завъртаме. Още малко силни рамена. Още 4, 3, 2 и 1. От тук пускаме колена надолу и хубаво издължаваме ръце напред. Отпускаме челото към постелката. Успокояваме отново дишането. Може да завъртите длани нагоре към небето.
Да разтегнем леко питките. И изправяме гръбнака. Сядаме хубаво на постелката. И малко ще разтегнем за финал, за да се почувстваме още по-добре след тази тренировка. Кръстосваме краката, така че левия крак да е пред десния. И хубаво издължаваме гръбнака. Отпуснете рамената назад и надолу. Вдишваме и протягаме ръцете нагоре. И със следващото издишване хубаво протягаме лява ръка надясно. Връщаме обратно нагоре към центъра, отпускаме ръката и със следващото издишване завъртаме гръдния кош наляво. Поглеждаме зад ляво рамо. Връщаме обратно напред, вдишваме с ръце нагоре и с издишването изтегляме ръцете напред и с стъпки напред. Отпускаме корпуса надолу, главата надолу към земята. Трябва да усетим хубаво, приятно разтягане от лявата страна, в областта на тазобедрената. Отпуснете раменете, челото, ако имате възможност, отпуснете. И бавно с стъпки назад, връщаме обратно, изтупваме се и разменяме краката. Десен крак поставяме пред ляв, отново издължаваме гръбнака, раменете отпускаме назад и надолу, ръцете протягаме нагоре, вдишваме хубаво, още малко изтегляме и с издишване хубаво протягаме дясна ръка наляво над главата. Връщаме обратно, гръбна изправен и със следващото издишване завъртаме към дясна страна. И връщаме се обратно, с погледа напред, вдишваме и протягаме ръце, изтегляме още веднъж гръбнака и с издишване напред, надолу отпускаме ръцете и пак с стъпки напред. Отдалечаваме колкото можем напред ръцете от тялото, от таза. Таза опитваме да върнем леко назад, така че да не се отлепи опашката, колкото е възможно. Отпуснете раменете отново, челото, ако имате възможност, отпуснете. Или на длани може, на лакти. Дишваме, издишваме. И бавно с стъпки назад се връщаме обратно. И може да застанете с краката отново кръстосани пред тялото в удобна поза. За финалното вдишване и издишване изтегляме ръце нагоре. Дишваме и издишваме, отпускаме, престрани ръце надолу. Още веднъж. Дишваме, изтегляме гръбнака. И издишваме, отпускаме. И още веднъж дишваме, изтегляме последно. Събираме дланите и бавно ги насочваме надолу към гърдите. Оставаме така, с длани към гърди. Ще останем така за няколко вдишвания и издишвания. Просто за да усетим ефектите върху тялото от тренировката, която направихме. И да си благодарим за това, че тренирахме заедно, че положихме това усилие, за да се почувстваме по-добре, по-заредени. Аз ви благодаря, че бяхте с мен. Бъдете здрави и до следващия път. Чао!